2 часа след обед, тук е един, в Полша сме в момента, на тази новата магистрала между Ржешов и Люблин. Вчера поне имаше забрана, 6 часа, аз спрях тук. Вчера за целия ден съм карал 3 часа или 4. В една катастрофа висехме, обиколих през една планина, имаше забрана за една 3 тона и половина, а то е хладилник. Днес е неделя, има забрана, ама и то е хладилник, ама потегля. Нови Сад, Сървин. Вчера имаше едни български камиони. Ма гледам, че са потеглили, няма ги. Той имаше дупка на щеска за... Ти имаше забрана от 6 до 10. Сутринта в 5 часа в мъжката баня се къпеше някой. Аз се изкъпах в женската, имаше гореща вода. Вчера след обед директно влизам в женската баня, вътре някаква украинка се къпеше. Бавя, жена си се заключила. И тя, пръстите. Ама тако. После гледам, излезна и се качи един бус такъв, път на помощ, и отзад теглях такова платформа и коли качени. Мъж караше буса. Явно тръгнал с жена си, тя се къпеше. Тя между се беше заключил. Аз влезнах в банята. Тя, пръстите. Викам, спокойно, нищо. И така, в неделя не минава времето. Сутринта си изкъпах. Ей там, бус, само че платформата е качила отгоре да не я влачи. Я вози, ще натовари коли. Пълно са украинци тук. Са с готини коли. Ей то как легнал на мотора. Ай, бандът. Весела неделя. Всичко най-готино. И успехи. И така.